Той е един от най-известните и признати психотерапевти в България. Председател на Българската асоциация по хипноза, преподавател и автор на поредица книги, инструктор по система, бойни приложни техники на руските спецчасти, индонезийско бойно изкуство и традиционни български бойни практики. Водещ на специализирани курсове по клинична хипноза и лектор на различни семинари по психология и психотерапия. Здравето е в движението, щастието е в отношенията, смисъл е в любовта. Слушайте аудиосериала "Шифърът на тялото" само по Дарик Радио, със специалното участие на Иво Величков. Защо паникатаките поразяват все повече хора? Можем ли и как да преодолеем страхът и агресията, които са модерните пандемии? И как да пазим децата си? Завладява ли ни изкуствения интелект? Какво е интуитивна защита и как да отключим скритите знания, заложени във всеки един от нас? Отговорите търсим в "Шифърът на тялото". Този петък по Дарик, преди обедните новини. Шопинг терапията се смята за лайфстайл антидепресант. Всъщност, така ли е или е шопинг болест? Продължаваме разговора в студиото на Дарик в предаването "Шифъра на тялото" с психотерапевта Иво Величков. Добре дошъл. Благодаря за поканата отново. Миналия път завършихме нашия разговор с това, че всъщност шопинг терапията е шопинг болест. Сега искам да поговорим малко повече за психологията на пазаруването между черния петък и Коледа, защото това е най-активният период в годината, в който всички пазаруваме. Вярно ли е, че е лек срещу депресията? Пазаруването. Ние сме си говорили друг път, че съзнанието, нашето съзнание, понеже работи през страха, то се опитва да контролира нещата и когато смята, че нещо притежава и че има повече, то всъщност така, има основание да се успокои. Има една книга на Ерих Фром "Да имаш или да бъдеш". Тоест, много често забравяме да бъдем, така нашата същност е в това да притежаваме, да имаме неща, което е доста лъжовно, защото всъщност не ги притежаваме тези неща. По-скоро нас не притежава това, което ние смятаме, че притежаваме. Ставаме служители и почваме да обслужваме вещите и придобивките, които имаме. Добре, но заблуда ли е това при жените? Че когато им кипне, отидат на пазар, обикуват мола и след това се чувстват по-спокойни. Да кажем, или това е лъжливо? Да кажем, че е опойка, такава ментална. Временна, тъй като това, че ще си купиш нещо, няма да разреши проблема в къщи или на работата или някой друг такъв чисто екзистенциален проблем. Само ще накара в момента да се почувстваш добре. Нашия мозък това, което иска е на момента да се почувства добре. Затова и толкова трудно се отлага. Дали ще спазваш режим, дали ще правиш нещо. Едно проучване прочетох преди да влезем в студиото, според което 50% от всички хранителни стоки се продават заради импулсивни покупки. И над 87% от купувачите правят такива. Сега тук става въпрос за хранителните продукти. Но аз искам да поговорим с теб между импулсивното пазаруване и ограниченото пестене. Каква е разликата? Защото има хора, които не се сдържат и пазаруват на куп. Има и такива, които се ограничават заради финансовите си възможности или си налагат прекалено много ограничения. Имаш един феномен в началото на пандемията. Аз бях изненадан след първите 2-3 месеца бяха най-строгата карантина. И тогава беше най-несигурно колко време ще продължи, дали кои сектори и отрасли ще оцелеят, кои няма да оцелеят. В смисъл беше най-неясно първите няколко месеца. Аз бях изключително изненадан, когато говорих с една позната. Тя работи в един от офисите на мобилните оператори. Каза, никога хората не са си купували толкова много телефони. Хора, които нямат пари, които нямат да взимат ги на заем, на изплащане, най-скъпите модели, нещо, което в момента не им трябва. И не са сигурни дали няма да ги изгонят от работа и дали ще стане нещо друго. Но каза, ние нямаме толкова голямо
продажби през другото време. Когато ние сме несигурни, импулса ние да притежаваме нещо, за да може да си осигуриме, нали, все едно, че притежаваме някаква сигурност. Така че всичко това импулса е да се почувстваме сигурни. Тоест импулсивното пазаруване пак е базирано на страха и на някакъв вид несигурност. Естествено, всички маркетинга знае как да използва емоциите, защото едно време Сократ се обикалял по пазарите и гледал всички и казал колко много неща, от които нямам нужда. Така че ние живеем в века на маркетинга. И маркетинга е изкуство да продаваш ненужното. Да, в консуматорското общество, в което колкото повече, толкова повече. Защото когато говорим за контрола върху пазаруването, има неща, които са необходими, неща, които са абсолютно ненужни. И ние сме склонни да си предаваме стойност и ценност, като притежаваме неща, които според нас имат стойност и ценност. А каква е тяхната стойност и ценност, зависи общо взето от идеите, които ни се продават. Най-голямата религия в света в момента е да кажем определена марка телефони, които другите смятат, че са по-добри. Да. Ограничението, което си самоналагаме? То може да е по принуда, т.е. нямаме възможност да си позволим някои неща, или осъзнато. Някои хора просто осъзнат, че толкова, както пак да цитираме Сократ, толкова неща са ненужни от тези, които ни продават. А незаслужено? Незаслужено? Незаслужено хората, които смятат, че не заслужават такива скъпи. Това вече са чисто така по-психологически, чисто психологически настройки. Няма ограничение в смисъл, аз няма да си позволя това, защото е по-добре да купя на децата си. Това винаги го има и това е въпрос на ценностна система и на избор как да подходиме. Но и на децата ние купуваме неща, които са много често безсмислени, които много често са вредни за тях. Ние се движиме импулсивно говорили сме си друг път, нашия основен инстинкт е инстинкта за оцеляване. Той се изразява най-добре през конформизма. Това, което правят всички, е най-безопасно. И затова ако имам приятел, учили сме заедно, той е професор в Оксфорд по невронауки и по психология. Иво се казва също. И сме си говорили много, тъй като той е в висшия ешелон на психологията и основната му дейност е така наречения нъджинг. Нъджинг е съвременната форма на психологията. Нъджинг означава побутване, т.е. под праговото въздействие, несъзнателното побутване на хората да купуват, да вземат решение и така нататък. Дали ще вземеш заем от банка, дали ще си купиш палто, дали ще избереш една или друга марка, е въпрос на вземане на решение. Тоест, когато говорим за шопинга, ние всъщност говорим за способността да се вземат реални решения. И ние взимаме импулсивно решение. И когато сме бомбардирани по цял ден от реклами, от насърчаване за пазаруване, това какъв код подава всичките тези сигнали на мозъка? На масата, ние не говорим за индивида. Маркетинговото поведение не се интересува от индивида, то се интересува от тренда, от масата. Тоест, ясно е, че 100% от хората няма да си купят това нещо. Въпросът е достатъчно голям брой хора да си го купят или да посегнат към тази услуга, което е. Така че инстинктът, който се задвижва, е, че ако не сме като всички, няма да успеем, няма да сме адекватни, няма да имаме шансове. И затова хората създават моди. Всъщност, който следва модата, винаги е да моде. Да. Така нещата. Съгласна съм. Триковете, за които се хващаме, например в магазините, има ли цвят на етикета или начин на изписване на цените, които ни дърпат да купим? Това как въздейства на... Точно това са малките трикове на нъджинка, на това побутване, това индиректно въздействие. Съзнателните послания нямат почти никакво въздействие. Тоест, колко е хубаво или колко е здравословно, или какво си да правиш. Тоест, всички тези стимули, които ни карат да пазаруваме, те са невидими за съзнанието. Да кажем, както не само големите вериги ресторанти са го открили, но всеки знае, че като минеш покрай някое заведение, когато ти замирише на
храна или нещо вкусно, тогава ти влиза, защото точно защото се прескача съзнанието и се действа на тактилната нервна система, на обонянието на миризмата, които не могат да бъдат излъгани, и ти огладняваш. Всеки знае, че стоките, които искаш най-лесно да продадеш, трябва да бъдат не само на отпред, но на нивото на погледа. Тоест, всъщност, маркетинг означава да улесниш избора на човека, като го насочиш към това, което е най-важно за тебе да продадеш. Дали погледът ще отиде нагоре и надолу, това вече затруднява. На нивото на поглед най-лесно купуват хората. Да. Винаги съм искала да питам специалист. В много магазини има техно или хаус музика. Тази музика как действа? На желанието? По-бързо да купим? Или това, това е едно от нещата. Други магазини пък използват друга стратегия. Те пускат бавна, спокойна музика, за да може да си така дълго време да прекараш там, за да ти е приятно, защото колкото време прекараш, толкова по-голям шанс има да вземеш нещо, което ти е ненужно. Това е маркетинга. Тоест, спокойната музика, дълго пазаруване. Да, оставаш дълго време там, бързата музика, колкото може по-скоро да си свършиш работата, съответно не си толкова критичен към нещата, които трябва да купиш, не се колебаеш толкова, по-бързо взимаш решение, защото си отишъл за нещо, и ти не искаш да си купиш времето, защото си отишъл, трябва да свършиш нещо. да купиш. Така че ние сме притискани непрекъснато от тези механизми. И те са елементарни, но когато се прилагат непрекъснато, когато наистина е важна масата, не отделният човек, те си вършат работата. Още едно изследване прочетох, че онлайн изкушението, установено е, че пазаруването онлайн дава тласък на допамина, тъй като той се освобождава в мозъците ни, когато очакваме да изпитаме удоволствие. И когато пазаруваме онлайн, има такова допълнително вълнение от това, когато получим подаръка, да си го разопаковаме. Да, това е едно отложено удоволствие. Отложено удоволствие, да. Отложеното удоволствие е винаги двойно удоволствие, така казват хората. Така че ти веднъж имаш вълнение, да окажем вълнение, защото ние живеем за емоциите. Ние имаме веднъж вълнение, когато избираме, когато поръчваме. Това вълнение продължава, докато го получиш. След като го получиш, може да си разочарован, но пак имаш вълнение. Тоест процесът върви непрекъснато. Ти постоянно си в процес на потребител. Това, което прави в момента света, е да се опита да уеднакви вкусовете на хората, да унифицира вкусовете, защото мечтата на всеки продавач, на всеки търговец, на всяка маркетингова активност е да има предвидими потребители. В момента, в който вкуса на всички потребители е един и същ, ти много лесно предвиждаш какво да им продадеш. Затова се вкарват тези, в кавички казано, моди, затова се унифицира. Нали, всичко се унифицира. Как да изглеждат хората? Да се направят едни същи устни, да се направят едни същи скули и там всичко друго, което трябва. И се научават хора да харесват едно и също нещо. Истерията по коледното пазаруване не идва ли от вътрешното ни непреодолимо желание да доставим радост и на близките хора около нас? Той е повод. Тоест ние използваме всеки повод, маркетинга използва всеки повод, за да може да се представи добре, така да кажем. Ако ние трябва да се върнем към оригинала на тези празници, те не са за пазаруване, те са точно обратно. Те са периоди по-скоро на пост, на затваряне, на прекъсване на външната работа, на стояне със семейство, на молитви там в по-затворените общества. Тоест, това, че ние използваме в случая Коледа, когато би трябвало да е чисто религиозен празник, да го прехвърнем в маркетингов празник. Нали? Няма нищо общо с логиката, няма нищо общо с празника, няма нищо общо с символиката на деня. И тук съм съгласна. Добре, в края на този разговор може ли да посъветваме хората как да не затънат в дългове по празниците, как да пазаруват контролирано, съзнато, полезно, да купят ценни неща? Независимо дали е в онлайн. Може да ги посъветваме. Въпрос, че тези съвети имат нулева стойност прямо емоциите на хората. Не купувайте нищо ненужно, то няма друг съвет. Но в момента, в който те убедят, че е нужно да имаш точно това нещо, те те убеждават емоционално. Така че това е съветът. Върнете се към Сократ. Колко много неща, от които нямам нужда.
това е което трябва да дадем сметка, защото маркетинга ни предлага огромен брой избор от несъществени неща. Безброй видове дънки, безброй видове бомбони, безброй видове каквото си искаш, за сметка на това, че можеш да гласуваш само за една или две партии. Примерно. Така че маркетинг винаги и шопинга винаги по точно тази опойка, с която започваме да си говорим, всъщност отмества вниманието от това, което всъщност ни е необходимо и важно, а ни отнето. Т.е. свободен избор за важните неща и затова ни дадат един неограничен избор до безсмислени неща. Можеш ли да кажеш кой е бил най-любимият ти коледен подарък? Всъщност не мога. Не се сещам. Нямам такъв спомен. Когато говорим за Коледа, си спомням по-скоро моменти и преживявания, отколкото подаръци. Добре, да пожелаем на слушателите една уютна, осъзната и хубава духовна Коледа. Прекрасна Коледа, пълноценна с близките хора. В Шифъра на тялото сме заедно с психотерапевта Иво Величков. Очаквайте и следващото издание на предаването. Аудиосериалът "Шифърът на тялото" само по Дарик Радио със специалното участие на Иво Величков. Здравето е в движението, щастието е в отношенията, смисълът е в любовта.